Здравейте! За днес съм подбрала невероятна тренировка, която е за прибиране на тялото. Визирам паласките, малко повече тук, които са натрупванията в областта на ханша, на брича, но най-вече долната част на корема бананчето, паласките и подмишниците. Когато слагаме сутиен, специално за жените визирам, да преберем площа да изглежда стегната, не да излизат телеса, деца вика, от сутиена. Така че, докато правим загрявката, ще говоря. Може да започнем заедно да я правим. В принцип, аз я правя на бос кръг вкъщи, не ходя с обувки. Много предпочитате, може да я правите с леки маратонки, примерно за фитнес. Но за мен винаги контакта с земята и босия крак са незаменими и като енергия, и като кръвообращение. Нищо не може да замени това да сме на бос крак. Продължаваме с загрявката, като повдигаме петите, а после повдигаме и пръстите, като по този начин огъвкавяваме пръстците. Ще говоря по време на загрявката, ще покажа тренировката. Тя е 6 упражнения, които ще повторим без почивка, едно след друго, след което правим почивка и после повтаряме следващите същата поредица още 2 пъти. Това е цялата тренировка. 3 серии от по 6 упражнения, но загрявката е много важна в началото. Продължаваме с кръгове, за да отпуснем кръста. Така че тази тренировка за какво може да я ползвате? Като цяло за стягане на тялото, за ускоряване на метаболизма. Много е подходяща при жени, които са родили наскоро или пък жени, които са в период на перименопауза или след менопауза. Тъй като, както казах, основните натрупвания са в областта на ханша, на корема, подмишниците, паласки, така че за тях трябва да работим целенасочено. На другата страна правим кръгове. Винаги започвайте с загрявка, защото ще правим опора на длани и по този начин ще натоварим китките, така че следващото упражнение ще бъде за китките. Айде, продължаваме, леко кръстосваме пръстите, движим колкото да огъвкавим китките. Горе-долу трябва около 30 минути да си предвидите за тази тренировка. Хубаво е кратко разтягане накрая да направите. Всичките тези тренировки ще ги намерите в моето онлайн студио Sensip, в което ще намерите всичко. Има йога за отслабване, за стягане, медитации, дихателни техники. Имаме също, обръщаме дланите навън. Имаме тренировки, които са за стягане, има пилатес, има йога латес, има тренировки, които са пък само за отслабване и за ускоряване на метаболизма. Повдигаме нагоре, леко пак с петите и с ръцете нагоре. Нагоре няколко пъти. Ръцете настрани. Тук вече визираме повече рамене, лакти. Така че онлайн студиото ви е много добър вариант, ако искате да плащате месец за месец с изключително символична цена е. Всеки ден тренирате, за каквото имате време, за каквото имате сили, каквото ви е приятно. А ако искате вече по-така структурирано да работите и целенасочено само за стягане на тялото, може да изберете програмата за стягане и структуриране. И още малко разтягаме и ще почваме след малко вече с тренировката, за да можем вече да работим по-активно. Както казах, днес е тематична. Дишаме. Сега вода според мен не е необходима чак за 30 минути. Може да се прави на гладно. Аз не съм фен на това да правя тренировки на гладно. Както го чувствате, ако пък не може да тренирате с пълен стомах, тренирайте на гладно. Това е строго индивидуално. Така, събираме краката и правим кръгове, които са за огъвкавяване вече на коленете и по-точно загрявка. И така, това също всичките ми тренировки, които са както в програмите, така и в онлайн студиото, започват с загрявка, защото няма как да влезнем директно в упражнението. И сега започваме, като първата серия ще я покажа в реално време на повторение, за да може да си я правите вкъщи. Като за останалите 2 серии или трябва да върнете първата тренировка, или трябва да си ги донаправите сами, или най-добре, както ви казах, ако ви харесва да тренирате с мен, абонирайте се за онлайн студиото, има невероятни отстъпки, когато правите абонамент за 36 или за 12 месеца. Много ефтино излиза, така че може и така да го направите това нещо за трениране вкъщи. Така че започваме с ръце на тила
И от тук повдигаме десен крак нагоре към ръката. Хубаво е колкото може крака да се повдига нагоре. Първо, защото това дава много добра мобилност в дясната зобедрена става. И второ, защото по този начин работим за изгаряне на мазниките в областта на корема. Правим по 15 повторения на крак. Тренировката ще бъде интензивна, така че ако за първи път сте в канала, за първи път виждате тази тренировка и нямате в момента възможност да направите всички повторения, правите колкото можете. Айде още 5. Винаги издишваме, когато накланяме тялото, когато го усукваме, когато слизаме надолу. Последни 2. Вече се усеща как боли бедрото и тръгваме на другата страна. Трябва да усещате и стягане и придърпване в областта на корема. Колкото може крака нагоре, не се накланяме надолу. Искаме да стигнем с коляното лакти. Това е първото упражнение. Правим го по 15 минути, по 15 повторения, извинявам се на крак, до 15 минути. Няма да ми останат сили. Коляното сочи навън, не е напред. Макар че и напред ще има ефект, но тук визираме малко да обхванем и областта на ханша и на бридж. Последни 3. Аз вече усещам невероятна работа в долната част на корема, особено от лявата страна, как сме работили за него. Второто упражнение също ще е така динамично, леко кардио. Аз вече се задъхах. Това е и идеята, която гоним в първата част от упражненията. И тя е следната. Правим един клек, като гърдите сочат напред, хубав клек додолу да слезне седалището и усукваме тялото така, че десния крак да е изпънат, а дясната ръка да отиде максимално наляво. Искаме това цялото нещо да го разтегнем и продължаваме на другата страна, по същия начин. И ето така. И слизаме. Това го правим 10 пъти, като упражнението реално се брои в двете посоки за едно повторение. Тоест сега почваме трето. Хубаво слизайте додолу. Усещайте как буквално работи всичко. Седалище, бридж. Между другото, тук имаме бонус, като правим това упражнение, стягаме вътрешната част на бедрата. И съм почти сигурна, че ако не тренирате и направите това упражнение 30 пъти, както е днешната тренировка, ще имате мускулна треска на вътрешната част на бедрата или поне ще усещате, че сме работили там. Аз винаги го усещам, въпреки че редовно правя упражнения. Така, тук работим малко по-целенасочено, т.е. гърдите и погледа са напред. И хубаво слизаме додолу, за да ангажираме глутеуса, седалищния мускул. Ще видите колко бързо минава първата серия. Втората е най-трудна, третата е най-лесна, защото знаеме, че е последна. Дишаме. Да не си мислите, че ми е лесно и на мен. Не ми е, но просто то в един момент става начин на живота, става навик. Човек да прави упражнения и в един момент тялото ви почва да го иска. Тялото ви го иска, като не правите упражнения с едно, че нещо не е свършено до край в рамките на деня. И имаме последни 2. Признавам си, че това упражнение ме измори. Хубаво. Последно. Така, и сега тук вече краката ще си почиват, но минаваме на едно упражнение, което на мен не ми е чак толкова неприятно, но може на вас да ви е. Лицеви опори. Защо съм ги избрала за днес? Защото те стягат целият торс, укрепват кръста, стягат коленната мускулатура и всичките тези телеса, както се казва, кожата и мазнинките, които са в областта на подмишниците, около сутиена, които са около гръден кош, паласки, се стягат с лицеви опори. Така че да слизаме и да направим 10 лицеви опори, като аз ще почна с цели и ще мина на коляна опора. А ако на вас са ви трудни, директно почвате по този начин, от коляна опора. Почвате и слизате с тялото надолу. И надолу се издишвам. Няма по-добро упражнение за корема и за стягане, както казах, на
областта на гърдите. Последните две ще ги направя от колянна опора, защото ми идва трудно. И не искам да развалям упражнението. Не искам да му развалям техниката. Иначе може да почне да виси малко седалището надолу и да натоварим кръста, а това не трябва да се случва. Четвъртото упражнение, сядаме на седалищната кост, не на ломбалната, за да сме с прав гръб. И тук вече ще си почиват китките, но се връщаме отново на краката. Слагаме ръце на тила и започваме. Ляв лакът, дясно коляно, а лявото бедро се изпъва. Вдишваме, издишваме. Полупълно издишване настрани. Прав гръб колкото е възможно. Както виждате, упражненията са комбинирани от пилатес, йога, кондиционна тренировка, кросфит, така че са подбрала най-доброто за вас, за да може да са ефективни и да работим точно в епицентъра на мъзнотите или точно долната коремна част, която е бананчето и паласки. Айде още 3. Разбира се, двете посоки се брои едно повторение. Последен път. И правим кратка почивка. Това беше четвъртото упражнение и имам още 2. Като следващото е най-ефективното точно за странична коремна мускулатура, изчистване на паласки и на отблъснатата кожа в областта на гърдите. Заставаме на една страна, като аз ще застана с лице към вас на лявата ръка. Лявата ръка, лакът е точно под рамото и като цяло трябва да се повдигнем нагоре с изпънати крака. Така че се подготвяме и повдигаме. Повдигаме всичко, сваляме и повдигаме. Когато повдигаме, искаме толкова много да повдигнем тялото, че да го изнесем максимално нагоре. Ръката може да остане тук при краката и от тук да се повдига, както ви е приятно. Последен път. И отиваме на другата страна. Това е уникално упражнение, буквално истина. Точно това, за което работим и днес. Продължаваме и повдигаме 10 пъти. Имайте в предвид, че в началото е най-трудно, защото са доста неестествени тези упражнения и после вече като свикнем да ги правим, ни става все по-лесно и все по-лесно. Много е важно да има движение. Не си мислете, че ако седите горе и леко е така избутвате, ще има ефект. Значи има хора, които седат в планк, това не е окей. Трябва да го има това движение, за да ангажираме цялата мускулатура, иначе няма да има същия ефект. Последни 3. 2 и последно. Добре. Това беше 5-то упражнение. И стигаме до 6-то, което вече приятната част, ако не друго, ще бъде, че сме в легнала позиция. И правим един ромб с краката, малко по-широк. Ръцете са зад гърба. Тръгваме, повдигаме се до прав гръб и се връщаме надолу. Сега това упражнение на мен е малко лесно, защото го правя с тежести, така че ако и на вас ви е лесно, взимате една гиричка в ръцете и се повдигате с нея. Сега виждате, че тялото се размества, отива напред-назад. Нормално е. Трябва да го придвижваме. Айде още 5. Тук сме общо 15, тъй като не работим на крак. И е хубаво
През цялото време корема да работи, да се измори. Последни две. И последно, както казах, ви е лесно. Вземете една тежест в ръцете и работете с нея. От тук, ако правите за първи път тези упражнения, може да спрете до тук, но ако имате сила, върнете ги и го повторете още 2 пъти, като между тях спокойно може да си починете поне 1 минута. Не по-малко, но не и повече. Не повече от минута и половина трябва да имате почивка между тези 3 серии. Ако не ви се занимава да връщате, отново казвам, пълните тренировки ще ги намерите в онлайн студиото или директно в програмата за тягане и структуриране. Като цяло най-важното е да имате постоянство. Не е въпросът да направите една тренировка, час и половина, 2, да работите 2 пъти в седмицата и в останалите дни да не правите нищо. Ключът към успеха е постоянството. Много по-добре е да правите всеки ден по 15-20 минути упражнения, там в началото 3-4 пъти по 20-25 минути, след което това да ви стане навик. Защото по този начин тялото винаги ще е в добра кондиция, винаги ще е във форма, готово, няма да има мускулна треска, ще има повече тонус и ще може да ускорите метаболизма. Докато ако примерно правите 1 път или 2 пъти в седмицата тренировки, това е крайно недостатъчно, независимо колко интензивни са те. Така че когато направите всичките тези тренировки, всичките тези упражнения под формата на серии, показвам само последно какво може да направите накрая, за да отпуснете тялото. Това, което съветвам е да се седне по този начин, краката са абсолютно под прав ъгъл, коленете и надглезените са заедно, ръцете са заедно и стегнем лявата ръка по този начин да слезне от другата страна, като хъбуците не ги местим и коленете са едно върху друго. И така може да останете няколко вдишвания и излишвания, много е приятно. Много добре отпуска раменете, плещите, много е подходящо при хора, които имат плексит и радикулит. И също така отпуска и кръст. И пак ето вижда се как ръката са под прав ъгъл, не позволяваме на хълбока десният слиза назад, не трябва така да се получават краката, коляно върху коляно и ръцете отново ги отваряме. И е изключително приятно, чувства се усупването в корема, буквално се едно изсеждаме кърпа от вода. И тук също може да останем за няколко вдишвания и издишвания. След което се изправяме, правим куче гледащо нагоре, куче гледащо надолу от йога и сме готови. Ето го кучето гледащо нагоре, хубаво изнасяме раменете на нивото на китките. Много е важно, ето тези рамене, както в момента му показват крайно неправилно, да се избутаме с ръцете, да стегнем седалището и да отворим още раменете. Изключително упражнение, разтяга коремната мускулатура, буквално действа като масаж на вътрешните органи, разтяга и седалището. И сега минаваме в куче гледащо надолу. Ако го правите за първи път, не се очудите, че не става. Нормално е. Важно тялото да е колкото може издължено, гръбнака, хълбоците да сочат нагоре, пък краката, ако не може да ги изпънете, не е толкова страшно. Така че задържаме тук, работим и за жлезите с вътрешна секреция и за стимулиране функцията на мозъка. Тръгваме напред и любимото ми упражнение, което е декомпресия на гръбначните прешлени. Оставаме с леко сгънати крака в коленете и отпускаме главата надолу, хващаме си лактите и висим малко към пръстите на краката. Позата има подмладяващ ефект, да знаете, така че въобще не подценявайте обърнатите пози в йога, почва бавно да се изправяме. Ако искате въобще да работите в този анти-ейдж, да имате анти-ейдж ефект, такъв, който е противосъстаряващ, може да видите и програмата ми, която се казва "Върни времето назад", анти-ейдж програма, която включва изключително много неща, както масажи, мануални, с гуаша, с пръсти, така и фейс йога, така и йога практики, както и рутини за лицето сутрин, вечер и цялата там козметика, която ви е необходима, за да изглеждате добре и за да поддържате кожата си колкото може по-дълго време млада. Благодаря, че бяхте с мен до края на това видео. Това са упражнения, които съветвам да ги правите все пак в серии, защото една серия е много малко, тя е крайно недостатъчна. За да има ефект, трябва да са 3 поредни
Така че или връщайте видеото от начало, или разгледайте наистина съдържанието в онлайн студиото. Е невероятно, защото дава възможност всеки ден да избирате според настроението дори какво да направите. Има от 10 минутни до 70 минутни практики. Благодаря.